Здравейте в петък на всички майстори и майсторки, които са готови да споделят следващите 4 часа с най-доброто и най-весело радио в България, Веселина. Здравейте, казвам се Вера и с удоволствие ще бъдем заедно до 23. 809 10 10 код София 02 е телефонът, на който ви очаквам. Ето така, добър вечер. Привет. Кой я поздравява? Добре. Може, благодаря за обаждането. Ето така се правят поздравите в ефира на Радио Веселин, но не е лошо да се представите. Изберете песен, поздравете любим човек, зарадвайте го, направете края на работната седмица още по-приятен. Добър вечер. Привет на Радио Веселин от Смолян. Привет, как се казвате? Чемигир се казвам. Искам да поздравя внука си бе. Той как се казва? Стоян, нашата Лия. А има ли повод да го поздравите? Да. И има повод. С една от следващите песни. Следващите песни всички до края на частито, нека да бъдат за вас и за всички наши приятели в Смолян, които ни слушат на 94,3. Имате още един вариант за поздрави и това е под формата на СМС. 1915